Бачково е извор на живот, да разбирам, не просто вода. Минерална или изворна вода? Минерална. Но за ежедневна употреба е много по-полезна изворната вода. Едната има много по-голяма минерализация, което се отразява на бъбреците. А знаете ли, че има значение също така и от какъв източник е водата? Ето, Бачково е изворна вода и е от Родопите. И сега получавате една такава водичка подарък, заповядайте. Много благодаря, тя е като злато от Родопите някак си, може би. Казва, че водата е живот. Бачково е извор на живот, да разбирам, не просто вода. Точно така. А вие колко вода пиете на ден? 2 литра, 2,5, нещо такова. Има ли отношение това към хубавата кожа? Тайната на хубавата кожа е в хидратацията. А най-добрата хидратация няма да може да стане от кремовете, а става първо от естественото хидратиране. И всъщност не случайно в този регион на Бачково са едни от най-красивите кожи. Всъщност фибробластите в дермата, те са фабриките на младостта, произвеждат колаген, еластин и хиалуроновата киселина. Това са трите ключа на младостта. Ето и аз научих много нови неща от вас. Благодаря ви. Бяхме взаимно полезни мисли. Абсолютно.